Специален поздрав за всички алуначи. Каним всички жени на затворниците да заповядат тук. Дай Боже, в скоро време да не са жени на затворниците, момчетата да се върнат живи и здрави. Дай Боже, амин. Пари да правят, че ние да изкараме музикантите. Лайв ли сме? Ами ко да правим? Вие те искате се. Затевтил звездата и писал луната. Сега почваме да изреждаме затворите. Затвор Ловеч, Търново, София, Белене. Мамо! Не чувам много хора. За Ловеч Тепе Уто, за арапагата и арабкинята, за Митко Мраморния, който в момента е на почивка. Ма пак за втора почивка. За Мичо. За Анчо. И за Димитър Софиев. Кой? Дидо, кажи. Галя, гръбногрей се. Айде! Айде! Ръче нас! Айде! Кючека Кабазурна! За всички жени и за тяхните мъже, за шампионите! Другите да сядат, другите! Само на жените, които са на почивка, момчетата! Галя на шината да дойде тука. Силистра, Силистра! Айде! Цеко, поздрави за всяка една жена. Почвайте. По-тихичко. Така. Само барабани. За Януш Барвалеята. Чакай аз да мина да... За Арапагата. За Наско на Васил Димелия, сина, за Димитровград. Ловеч, Ловеч. За Митко Мраморния, Митко Мраморния, за Митко Мраморния. Само барабани! За шината специално! Абе... И той ли за това? За Наско Софиянеца! Специално за всички момчета, които са на почивка, да са живи и здрави, скоро ги очакваме. И най-вече за Януш! За най-стабилния татко! За Роджерите! И за Лахо! Който с Лахо? За Галя Гръбногреса!
Хайде да се живи и здрави всички абоначи.